Така започваме четвърта част от нашето ръководство за начинаещи по DaVinci Resolve. Днес ще разгледаме тапчето Color. Имаме един елементарен проект, сме си направили само с две клипчета. Ето тук е тапчето Color. Първо да разгледаме какво имаме тук. След това ще обясня някои елементарни работи. Поред почваме отгоре. Тук имаме стил. Стиловете са различни пресети, когато правите корекция на цветовете на някакво изображение или на клип. И можете да си запишете настройките и да си създадете собствен стил. След това да си го използвате за други клипове. Това е в общи линии. Тук ви е изображението, с което работите. Ето ги, имаме два клипа. Ето го клиповете. Тук са, показват се клипчетата. Ето от тук можете да го изключвате. Аз винаги ги изключвам в един момент, защото да мога да ползвам повече от екрана. Това ви е таймлинията. Същото като долу, малко по различен начин се вижда. Ето ги. Тук е изображението. Това са Notes. Това ще го разгледаме в следващия урок. Долу. Кръговете, основните кръгове, с които ще работим. От тук променяте всички видове неща, които ви трябват. Втори начин за работа с криви. Отсам са индикаторите. Включват се от тук. Те са различни видове. Тук е визуално представяне на изображението. Когато коригирате нещо, на индикатора се вижда. С помощта на индикаторите можете да оценявате изображението. Аз ползвам основно Waveform. Както и в другите табове, примерно в Edit, така и в Core, когато искате да работите, да речем, върху този клип. Избрали сме го. Сега мога да си разчистите малко екрана. Примерно не ползваме стилове. От тук се изключват. Това нещо не ви е необходимо, нито и таймлинията. Ето ги от тук се изключват. Таймлинията изключваме клиповете. И вече имаме по-прилично място за работа. Също така, това, което всеки път казвам, това нещо по време на работата, можете също да си го изключвате. Тук, Page Navigation. Ето, максимизирате си работното пространство. Така, сега разглеждаме основните регулатори. Кое за какво служи, набързо. Отляво надясно, ето тези кръгове. Как се работи с тях? Ето, тук можете просто го хващате и го движите наляво или надясно. Това е основната работа с него. Когато е преместено, ако искате да го върнете обратно в нулата, с това можете да го разсетнете. За какво служи лифт? Лифт повдига тъмните тонове и увеличава или намалява. Може да видите ето тук на индикацията. Ето, слизат надолу. Това са най-долните части. Това са тъмните тонове. Това са светлите. Като сега, когато се движи, то се отнася за всички регулатори. Той действа предимно на долната част, но неизбежно работи и за средните, и в по-малка част и за високите. Няма как да бъде само върху една част. Това е лифт. Какво мога да направите с лифт? Примерно да речем, ето тук в случая, кои са тъмните части са сенките. Ето тези сенки можете да ги осветлите малко. Виждате как върху небето почти не оказва влияние, но върху тъмните части оказва. Затова служи лифт. Гама действа на средната част на изображението. В общи линии. Гейн действа
върху светлите и в по-малка част върху тъмните. Ето вижда се и на индикацията. Offset движи цялото изображение, цялата осветеност я премества просто в една или в друга посока. Реално не е ясно какво точно може да се използва. Отдолу имаме също няколко неща, примерно това са само засенките, по същия начин. В общи линии се припокрива шейдъл с лифт. Нулира се като, ето, примерно увеличили сте го, за да го нулирате два пъти върху надписчето. Това са highlight. Highlight е еквивалент на gain. Highlight може да използвате обикновено, те да го намалявате в повечето случаи. Примерно ако е преосветена някоя част, обикновено тук горе, можете да се опитате да намалите, да се покажат някакви детайли. В случая не е много. Това изображение, да речем, е доста добре експонирано, защото виждате как запълва цялото. От тук са най-ниските, най-тъмните тонове до най-светлите. Всичко, което е от тук нагоре, се губи, просто няма информация за него. Пейно преосветеното бяло, ето така. Виждате, сега тук вече няма нищо. Тук е едно бяло без никакви детайли в него. Принципно идеята е изображението да е в рамките на тази графика, по вертикалата. Ето го контраста, пейно. Какво прави контраста? Той увеличава светлите и намалява тъмните. И обратно. С него можете да свивате всичко. Ето виждате, това е едно ниско контрастно изображение, което няма нито светли много, нито много тъмни. Обикновено се добавя контраст. В идеалното изображение виждате горе-долу, там където е снимано. Тук можете да променяте цветовата температура. В случая може би малко по-топло може да го направим. Ето така. Така може да виждате резултата, да приключите да видите преди и след, като цъкате в тази част на нодовете. Това в следващата част ще го разгледаме. Много полезно нещо са нодовете. Това е по повод кръговете. От сама индикацията има различни видове. Waveform, можете в апарат да стои, където са разделени по цветове. Практически същата работа вършат и двете. Чакайте, че е изключен нода. Практически тук имате повече детайли по всеки отделен цвят. Ето е тази температура, примерно, дето като повиши има леко по-топло. Практически виждате оригинално как е. Синьото има превес лекичко. Не, че не трябва да е така. Може би така трябва да бъде. Ако тръгнете към жълто, жълт оттенък, синьото пада надолу. Това са в общи линии нещата, които тук имате работа с кривите. С тях също мога да правите. Тук имате втори вариант на кръговете. Практически е същото. Просто по друг начин изглежда. Регулаторите не са кръгове, са тези плъзгачи. Имате лок настройки, които са малко по-различни. Имат малко по-фино действие. Примерно Shadows действа повече само върху долните. Тук доста по-фино мога да се работи. Виждате тук долу. Това въздейства само почти на долната част. Почти без да засяга нито средните, нито горните. Същото се отнася за Highlight. Highlight си работи само наистина върху най-високата част. Това са лок кръговете.
можете да ги ползвате и тях. И това е базовата корекция. Да си направите експозицията да не е много светло, да не е много тъмно изображението. Но това изображение практически е добре експонирано. Можете да дигнете леко тук в сенките в дърветата, но ще намали контраста. Доста добре се справя този телефон, дет снимам с него. И това е. В следващата част ще разгледаме тези нодове, които са много ценно нещо.